И така, здравейте, приятели! В обедната почивка реших да изпия едно кафе специално заради вас на моята улица Колморо, защото времето за първи път от доста време насам е хубаво и човек може да изпие кафе навън. Мисля, че сте виждали друг път тези кадри от Колморо. Часът е един и нещо на обяд. Моят лънч брейк е 1 час. Англия в обращение са новите банкноти с Кинг Чарлз. 82 милиона паунда, което никак не е малко. Lawford first and bites. It's really nice. The same shop they have in Krakow, by the way. It's a fantastic. See all these arrangements. Wow, it's really nice. It's a cakes, tarts. You can choose. Welcome to our fantastic shop and LA in Birmingham. It's lovely. See all of the lamps, all the lights. Right. Busy, busy, busy. Wonderful. Bye for now. My break is finished.